Марта удари штука. Штука ли е? Или огромен костур. Това беше много голяма риба. Костурата от бетила. Голем е, брат. Аз го помислих за штуката. Избеган, юнг. Мадамуш. Помните, че преди година бях намерил някакъв български ап, който казаха, че го апдейтнат. Е така и не го апдейтнаха и нищо не стана от него. И приключих работа с него, обаче този е брутален. И още по-готиното е, че не е някакъв американски или нещо такова. Да гледате само някакви риби, които сте ги виждали само по телевизията. Главно штуки, шарани и костури хора. Брутално е. Аз имам профил тук от 1-2 месеца, го разцъквам апчето. Много е яко, може да си го свалите. Линк ще оставя долу в описанието, както и в коментарите. Може да си свалите Fish Surfing и да го разгледате. Ще има доста интересни игри с него. А и там смятам да качвам уловите изобщо преди да ги кача в YouTube, в Facebook, така че общо взето тук ще може да гледате. Апа е направен брутално, мислене, много е работено по него, супер готин. А има доста българи в него, помежду другото, така че може да си го свалите и да го разучаваме заедно. То е нещо като рибарски Facebook, само че без досадните неща, като политика и тъпите снимки на вашите приятели. Само риби, хора, само риби. Почвам да бачкам с тия пичове от Fish Surfing, защото явно скоро няма мога да си направя собствен ап, такъв къвто ми се иска, а те са направили точно това, което аз исках да направя. Ай, сега отивам да ловим штуцички. Ай! Мишо фана първия костур. Да, извади ли го? Сега ще го покажете. Дебел ли е, бе? Голем е, брат. Аз го помислих за штука, защото удари като штука, разбираш. Майко, то е, да, то е хубав. Гай, какво прави, братле? Уху, котя. Айде, еба си бичко. Дай го тук. Дай, да, ще го оперирам. Това е 700 грана плюс. Хубав. Гледай го. Това е трофейка, брат. Пате прасе е жестоко. Да, да. Огромен костур, хора, помисли, че е штука, вижте на какво удари. На мепса. А е, е бати тавата. Гигантска буца, момчета. Това трябваше да е штука, обаче излезна огромен костур. Наистина гигантски костур. Добрата штука. Добрата штука. Аз докато снимам костура, Марто удари штука. Или огромен костур. Това няма как да е костур, братле. Това е штука. Това е штука и то голяма. Хвърлям костура, за да мога да чувствам штука. Това е гигантичен. Избега ли? Имам го. Имам го. Много я напъна, брат. Не бе, беше на върха. Дай катачи. Пата беше много хубава, Марто. Брутално. Тя имаше още много пауър в нея. Имаше едно толкова небавно да увива свои някакво нормално премахване. Ето сега правим много як монтаж. Смьорка с мишка на отводния павадок. Без метален повод. Ето това ще е. Това ще е перфектно късане, точно след 10 минути. Епик, епик. Айде да видим сега какво се случи. Ох, как блаженно ходи това, брат. Леле, смърт е човек, този монтаж. Заслужавам штука и монтаж на годината. Ама е да запашка ги лова. Какъв миньон е пълни. Всъщност не е миньон, да. О, ес, ес. Трябваше да е 10 см по-напред и ще падне в кепа. Чакай, чакай, че набива. Найс! Браво е! Браво е! Чакай, че съм опанал гадно. Той беше полуоткачен. Трябваше кепа, трябваше. Какво прави това, Марса? Бием гали ги по корема ли? Да. Ай, релиз. Имаш ли аванс? Ще ти го кепна, бе. Не, май се вързе около котвата, бе. Стига, бе. Верно ли е около котвата? Да, брат. Да, брат. Вързе се около котвата. Жалко, че нямаше никой, който да снима отгоре. Това се случи. Гледал как убива. Чакай. Ай, е готов. Yes. Само към лодката изпускаме, не, не. Повеше, е така, е така. Е го най-жив. Я, верно. Добре, добре. И то добър, бе. Адак.
кепа. Ау, то е хубав. Гледай, не го изтървеш, дак. Леко ще се обърнете. Еш, Марто го научих друг номер. И виж, глед. Я, верно съм. Не удари като костур. Штука, да. Штука ли? Штука, да. Не, костур, бе, брат. Просто някакъв биткаджийски. Ма удари стопването отгоре, брат. И пак се е фанал така лекенко. Ма е батка и то. Добър е, а? Ох, котио. Гледам, викам, ах, как се трескаше батката. Красавец. То е много хубаво. А? Що не ти дава? Не дава изобщо да го бигне, брат. Стига, бе? А, да, да, какво прави? Да, на това начин, това е хубава риба, бе, брат. Не, чакай. Клен, огромен. Клен, огромен. Дай това кеп. Дай ми кеп. Плитаме тотално. Дай ми кеп. Чакай да ти подсъдим. Момче, много е голем. Ще го изтървеш и то. Дръж. Дай кеп. Дай кеп. Дръж. Е, лови, айде. Дръж. Айде, извади си, бе. Айде, извади си рибата, бе, дебил. Дай. Ето. Займи си водицата, дръж опънато. Дръж опънато, не му давай да такова. Майко, трофей! Това трябва да го извадиме, брат. И ти си така си фърли водицата. Това трябва да го извадиме. Леко. Майко му. 2 кила, брат. Повече. Амур? Не. Леко. Не го отикой, не го бързи, защото имаш и възел. Това е много голема риба, момче. И тук ти гъв, каква карта към кабан ми направи лейците. Чакай, Ашо. Айде. Чакай. Марта е претръпнала през штуката. Не, остави го. Остави го. Майко, брат. Това е трофеен, бе, човек. Това е трофея на трофеите, бе, братле. Е, бах ти клена, бат. Това е 3 кила, момче. Бах ти бутуса. Това е 3 кила, бе, брат. Е, бати клена, момче. Това не е истина. Как си метеше за костури с провокаторчето? И баси клена, брат. Това не е истина просто. То може би баси е най-големия, бе. Па то по-голем не е. Искате ли го видите? Баси филма, човек. Бате, то верно е огромен. То е огромен, бе, брат. Аз само като го видях и изтръпнах, това не трябваше да го губим. Много леко тръгна, брат. Хубав костур. Тръгна на хубав костур. Да, ама по едно време тръгна на... Обаче после тръгна на ряз. Тук и уж тук. Да, бе, аз помислих, че е штука в един момент. Ти лутли си, бе. Трофейка е, брат. Това си е трофей на кленюга. Кот и да говориме, то клен е на фиша. Направи фиша на пастет. Ле. Не, на коса ме бил. Ама то път... Не го избърза с това. Е, мен ми е вече все едно штуката, беше 4 пъти по-бързо. Не го избърза този път. Това да, това беше претръпнал. И кай ти вецата. Финтирахме го, бе. Чемпиони! Е, това е, хора, сега ще го измериме, имаме и метър, това наистина е трофей. Е, това е трофейна риба. А, имаме и кантар, ще го мернаме и с кантара в кепа. Я да видим какво фанахте. Човек огромен. Е, сега ще видиш, чай само да се сдвоим Волтрон. Марто дойде и им взе рибата на момчетата. Те се беха отчаяли, че е спрял. Готови ли сте? Чай, че това то мета штуки и костури. Чай, дай това, че то ще ги убие. Къде ли е това? Ето, е, взахате отзад. Много е голям. Трофен. Какво е капа са, бе? Катикан, трофен, братле. Аз го помислих по малко време за амур. Това прилича на амур. Стига, бе. Това е огромен, бе. Това е зверско чудовище, бе. Фиша е на... Фиша е на пастет. Заслужава си. О, не. На ципата. Виж. Виж и на ципа си го фана. На ципата, ви гледай колко е здрава. Да. Ма не пречи, да, ама е на цип. Гледай го какъв е тук мак, бе, брат. Откачи ли го? Не, съм. Той е огромен.
Не, го откачам покрай него, снимам, защото ако да имаме двоен аванс. Сега ще ти го мерна с метъра, братле. То е 50. То е 50. Искаш ли да ти дам метър? Истински ли? Да. Е, па ти гледай, брат. 2 кила, брат. Да го взимам ли за аквариума то? То не хубава да знаеш. Бате, бати буцата. Айде свай, ма дай на лодката да не избега. 2 кила. 2,90. 2,80 вече. 2 кила, да. А се тая. Тая. Хай сега измериме и кепа колко тежи и да сметнеме точно колко тежи кефала. Колко е? 285. 285. На колко е? Колко тежеш кефала? 2,80. Значи кило 800. Пак си е капитална риба. 2 кила си е. Айде, беби. Ох, котио. Риба, а то е добър, брат. То е добър. Да бе, не се еба. О, батко, буца е. Чай да извай лъците. Не, по-малък е от сутрешни. По-малък е от сутрешни. Ама е хубав. Буцани. Прекрасна и пърч. Прекрасна и пърч. Окун на фишовиц. Ама на кефи, какви перки имат тие. Забележете и какви яки. Перчуци. А тия на дъбника, батко, са ебати панкарите, късо постригани. Изобщо няма такива перки. И хва е въдицата, Мишо? А? Провокатор. С пастъровата въдица ловиме костури, защото ни мързи да направим индикт. Тия тайните примамки. Браво, милейки, това ти ли? Служих в кепа, пушаха, фарчета, штуки и костури. Бейби штуч. Та, бе брутална аквариум на бата. Леле, ама ще мине през дупките. Как ще мине през дупките? Е, ти така, няма да мине, бе, бата. Не, бе, брат, имаш. Ма това не е големия кеп. Целта на излета бяха штуките. Този път нарочно даже не бяхме вързали въдиците за костур. Упорствахме за штука. На мене ми удари на луксус един огромен костур, който видяхте. Марто изтърва хубава щука, имахме успех с щука, но не можахме да я вкараме в лодката. Иначе беше може би около 2-3 кг, 70-80 см риба. Поне има яки кадри на нея. Та не е само да ви разкажем за нея устно, но след това нямаше повече удар. Това беше. Търсихме, сега пак упорстваме и в жегата, ще се пробваме. Успешните примамки са силиконите, поне за момента, но щуки няма. Няма. Сутринта имаше активно за 20-30 минути и това беше. Сега ще видим в жегата дали не е излезла някоя, но продължаваме да упорстваме. Ако този път не успеем да хванем, ще хванем следващия път. Както виждате, затова повечето хора предпочитат лайта, защото с лайта мяташ, вадиш, докато при штуката упорстваш ден, два, три, докато накрая не хванеш и кефа е наистина голям. Това е готино штуката, защото те взривява, ама иначе можеш да си чоплиш костури като семки. Помятахме е така един час да си начешем крастата, хванахме 10-15 костура и по случайност с голям късмет Марто извади тоя огромния кефал на монтажа за костур с фишчето. Е, тук мисля да акустираме, а? Е, тук и да метаме натам. Перфект. Пускай диска на Лили Иванова и да ги пачва. Не е истина какво се случи преди малко, хора. Ето там е една оная дупка. Мина една водна кокошка, оттам се едно нещо я хвана и тръгна да се бори с нея така на въртопи. Беше някаква огромна штука, при което като тръгна да я потапя, изкочи някаква друга водна кокошка и тръгна да се кара на штуката. Така стресна се и почне пищя, обаче нищо не излезе. Тръгнахме към дупката, обаче тук са само туфи и така не стигнахме поне да заснемем, да видим дали я държи в устата си и дали е отгоре на повърхността. Това щеше да бъде епичен кадър. Но само видях как я взе и всичко стана на кълбет. Това може да го направи риба поне 4-5 кила. Много по-голяма от тая, която изпуснах. За съжаление и този риболовен излет е към своя край. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате. Или ако вече сте се абонирали, накарайте някой приятел да се абонира, който да се присъедини към най-голямото риболовно семейство в YouTube. Вашия сет може да видите тук. Сега ще видите как го приготвям и може да го поръчате на twitchfishing.com. Хайде, благодаря ви за подкрепата.
Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.